Пяна чашка олио. Ето, минавам през всички. Какво трябва да правя си? Сега ще бъркате. Сега ще чакате. Малко търпение само. Редувайте се. Ти как се казваш? Ангеле, я да вземеш ти лъжичката, за да не стои на топене. След това, като сложим вече и другите съставки, постепенно ще... Колко да се изложи? Айде, бъркайте. Почвайте да се редувате, да бъркате. Аз? Да, и ти. Леко ме... Чакай само, я бутни малко с тая лъжичка. Бутни, да, другата. Точно така. Точно така. Не видях. Айде. Хвани хубаво купата с другата ръка и започни да бъркаш. Точно така. Давай. Без канела. Канелата, ето. Нали? След от тази чест. Натискаш. Нямаш място. Ще стане. Дай да помагам. Така. Смесиш ли малко? Давай. Ради, хайде. Колко по-твърдо стане, толкова по-добре. Ето тук режи. Значи е така, дето режи надолу. Може, давай. Така. Къде учителката бе? Ето за теб. Ето за теб. Направи го и може отгоре да поръстиш, ако искаш сърца или звезди. Нека да остане по-дебеличко, да не е много. Давай, направи го да ги правя Давай, добре, това може да ти нямаш правиш.